Съдбата на човечеството зависи от това кой ще управлява Америка в близко бъдеще. Думите са на Александър Дугин. В това видео ще ви представя някои негови коментари и анализи по отношение на Съединените щати и не само. Линк за източниците на неговите изказвания ще ви оставя в описанието и коментарите под това видео. Това, че съдбата на човечеството зависи от изборите в Съединените щати, на някои хора ще ни се стори като крайно изказване. Особено ако не е от устата на авторитет като Дугин, може да бъде прието и за несериозно. Само че Съединените щати все още са хегемон. Професор Иво Христов казва, някои империи умират стотици години. Така че това, че сега в момента Съединените щати са в някакъв регрес, това не означава, че след 50 години няма да има Съединени щати. Именно точно обратното, тези избори сега в момента са изключително важни за света, тъй като освен Русия, вие знаете коя е другата мащабна ядрена сила. Именно там ще има избори. Само това направление да вземем е напълно достатъчно като аргумент, да не говорим за влиянието на Съединените щати, който макар и да намалява, то все още съществува и все още диктува, забележете, диктува политиките на континент с невероятно значение за историята на света и за това, което предстои пред него, именно Европа. Какво казва Дугин още? Знаете ли, като цяло съм изненадан от всичко, което се случва в Америка сега. Там наистина се решава съдбата на света и човечеството. А последните няколко дни носят новини една след друга. Може, разбира се, да се каже, че сме предвидели всичко това. От друга страна, можем да кажем, че всичко това е напълно неочаквано. Тук вече зависи кой колко е честен пред себе си. Зависи, разбира се, каква страна е взел във всичко това, но при всички случаи е неочаквано това, което се случи лично за мен в цялостен мащаб, тъй като преди това, което станало в Украина, нещата изглеждаха под контрол, да си го кажем направо. Изглеждаха под контрол по отношение на Съединените щати, по отношение на Русия. Не изглеждаше, че държави като Иран, например, ще придобият такова значение, държава като Венецуела. Виждаме какво става в една Куба и как там отново се говори за една кубинска криза. Така че това са неща, които са интересни, и той честен пред себе си да каже, че едни неща може да са били очаквани, но други са били напълно неочаквани. Ето как продължава Дугин. Все пак САЩ са най-силната сила в света по основни показатели. Това, разбира се, е хегемонът. Хегемонът остарява, хегемонът пада, отстъпва, но все още се придържа към статута си. Много е сериозно. И съдбата на човечеството зависи от това, кой ще управлява Америка в близко бъдеще. Това, разбира се, ви го представям като изказване, като информация, защото много хора ще кажат, че в Русия се говорят едни и същи неща за руската пропаганда, как тя постоянно мели едни и същи лъжи. Тук Дугин е достатъчно откровен да каже, че Америка е хегемонът. Моето лично мнение по въпроса е, че Америка, разбира се, е хегемон, но не е хегемонът. Тоест, не можем да кажем, че Русия, извинявам се, че Съединените щати са единственият хегемон. Мисля, че вече излизаме от този момент все още. Първо, защото Русия разполага с голям ядрен ресурс. Второ, китайската икономика просто расте и расте и расте, и показателите са такива, предвижданията са такива, че китайската икономика ще размине американската. По отношение на ядрените бойни глави, Русия разминала Съединените щати, така че ако вземем тези два показателя, мисля, че можем сериозно да поставим под въпрос хегемонството на Съединените щати. Съединените щати виждаме, че държат силни позиции чрез Израел в Близкия изток, но там нещата в никакъв случай не са спокойни. Но пак казвам, Съединените щати, държейки Европа, в крайна сметка няма как да ги отпишем от каквото и да било. Съединените щати да излязат от картинката на хегемон, това първо, че ще отнеме страшно много време, по мое мнение, дори да е в регрес, но докато държи Европа, САЩ няма как просто да не бъде хегемон. А сега Дугин казва, че е много сериозно това, което става. Много е сериозно именно защото хегемона остарява и отстъпва, но същевременно хегемона разполага с невероятен военен арсенал. И това, че Русия излиза с риториката, ако няма Русия, защо ни е света, т.е. защо ни е свят без Русия, мислите ли, че тази риторика не се лансира в Съединените щати? Това, че Съединените щати не излизат с нея на преден план, не означава, че не разсъждават по същия начин. Ето тук отговарям, по-точно го поставям като въпрос, ще дам и отговор, но
защо има на Съединените щати стоят без Съединените щати? Ами, истината е, че не им трябва на Съединените щати. Не просто, че не им трябва свят без Съединените щати. На тях не им трябва свят, в който да са изолирани. Тоест, Съединените щати, ако бъдат изключени, отблъснати, т.е. чисто като влияние, чисто да бъдат лишени от това да могат да се намесват военно в различни части на света, щатите ще бъдат изолирани и щатите просто ще престанат тогава наистина да бъдат сила от съществено значение. На Съединените щати им е важна Европа, защото чрез нея те участват в Евразия, основния континент, където са всички важни ресурси и където е огромна част от населението на света. Те имат нужда от Европа, за да бъдат в Евразия. Не случайно Съединените щати искат да бъдат и в Близка изток, защото това вече отиваме и към една по-централна част на Евразия. Защото Африка, Австралия, Южна Америка, те са от второстепенно значение за света. Чисто географски, чисто като ресурси, чисто като популация. Защото знаете къде се намира? Къде се намират две държави, които имат над милиард население. Те не са в Африка, не са в Южна Америка, те са в Азия. Отделно вземете руските ресурси, къде се намира Русия. Това започва вече да изяснява цялостната картинка. И ако откъснете Съединените щати от всичко това, това между другото е риториката и на Великобритания, затова тя държи силно да участва в това, което се случва в Европа. Независимо, че излязла от Европейския съюз, това по никакъв начин не означава, че Великобритания не участва в европейските процеси. И тъй като Съединените щати са производна на Великобритания, е нормално да видим тази риторика и там. Та, не просто да унищожите, ако изолирате Съединените щати, или се опитате да го направите по такъв драстичен начин, мисля, че наистина нещата ще бъдат много сериозни, както казва Александър Дугин. Ще ви представя още един цитат на Дугин и след което ще приключа. Байден е човекът, който отприщи кървавата баня в Украина. Байден, той всъщност нареди страните от НАТО под еднолично командване на Съединените щати, а именно глобалистския елит, срещу Русия. Байден, който доведе света до ръба на ядрена война, включваща не само тактически ядрени оръжия, но и стратегически ядрени оръжия, това е Байден. Тръмп е революция. Връщане към класическата политика, но пълно прекъсване на глобалистския курс. Прекъсване на глобалистския курс, тук той визира някакъв нов вид модерен изолационизъм от страна на Тръмп, който той да лансира. Аз преди съм казал, този американски изолационизъм, това няма да е класическия изолационизъм от времето на Монро. Тук по-скоро говорим за държане на Европа под шапката на Съединените щати и същевременно оказване на един много по-тежък и много по-съществен ефект на върху Южна Америка, особено държави от типа на Венецуела, особено самата Венецуела, за сметка на Близкия изток. Защото Съединените щати усещат, че това, което се случва там, те просто губят поради проста причина, че има срещу себе си Иран, Китай и Русия и същевременно техните съюзници, европейски съюзници, са прекалено слаби, за да окажат такава подкрепа, каквато им е нужда. Ироничното е, че именно Съединените щати отслабиха Европа до такава степен, заедно с СССР, но те отслабиха до такава степен Европа и сега не могат да разчитат на нея. Отслабиха, разбира се, за да могат да я контролират. Тръмп е революция, казва Дугин. На фона на това, което виждаме като американска политика, Тръмп наистина изглежда като революция. По-ироничното обаче е, че когато за пръв път Тръмп бе избран в Съединените щати, когато не бяха се нажежили всички тези конфликти до червено, всички или не всички, но една съществена част от хората се питаха какво става. Защото все пак Тръмп с доста ексцентрично поведение, знаем каква визитка има на мултимилиардери и така нататък, изглеждаше по някакъв начин странно да видим Тръмп като президент на Съединените щати. Сега в момента, забележете колко бързо се развива света, сега в момента Тръмп изглежда като логичен избор. Тук той обвинява и Байден за всичко това, което стана в Украина. Това, което стана в Украина, по мое мнение, разбира се, последователната американска политика, която се следваше още от разпада на СССР, така че Байден просто така доля чашата тя да прелее. Наистина Байден имаше съществена част, той въобще, неговите хора, дори неговия син участваше в Борисма, това е една от големите украински газови компании и Хантер Байден, сина на Джо Байден, там имаше така, заемаше една съществена ръководна позиция в Борисма. Но това е така доста, нали, страничен детайл от цялостната, пак казвам, от цялостната американска политика по отношение на Украина, защото вие знаете и преди имаше една цветна революция,
по-точно оранжева, оранжева революция в Украина. Така че Украина си вървеше към, за съжаление оказвам, към този сценарий. Независимо дали щеше да е Байден или, или някой друг. Това нещо можеше да се случи по времето на Обама, но крайна сметка са преценили, че трябва да изчакат. Руснаците са преценили, че трябва да изчакат, и в интерес на истината Обама изглеждаше много по, много по-стабилен и много по-знаеш какво прави като президент на, на Съединените щати. Той и неговия кръг от хора, разбира се. И Руската федерация според мен просто е надушила слабостта в лицето на, на Джо Байден, не само него, и на тези, които са покрай него, за да осъществят това нещо. Сега чакаме да видим какво ще стане ноември месец, президентските избори в Съединените щати, и се надяваме след тях да има някаква позитивна развръзка. Тук приключвам, благодаря ви, че ме изслушахте, харесайте и споделете видеото, ако искате да има още анализи, предоставени от мен на хора като Александър Дугин. Може да подкрепите канала, като се абонирате, коментирате, оставяйте харесване за допълнителна подкрепа. Може да видите линковете в коментарите и описанието под това видео. Благодаря ви и до следващия път.